God knows. I'm hot. Най-уникалната жена. Reincarnated. I was stargazing. Life goes on, honey, and her my babies. Здравейте, аз съм Миро. Това е първи епизод от моя канал. Днес е един малко по-специален ден. Ще разберете защо. Събота е, затова съм в този си вид. Иначе ходя през седмицата с костюм, официално облечен, тъй като се занимавам с недвижими имоти. Но освен това съм и обикновен човек. Така че останете с нас. Това е моят нов канал, Мирослав Стоянов, в който имам за цел да ви разказвам интересни ситуации, да мотивирам хора, които искат да се занимават с недвижими имоти, които искат да израснат в живота си, да постигнат това, което може би аз съм постигнал или дори да ме изпреварят в постиженията си. Но за мен е предизвикателство и ще се опитам да ви дам интересно съдържание. Събота сутринта рано бях на фризьор и браснар в Младост. Сега отиваме с Миленка на Витушка. Вземем една риза, папионка за събитието, което предстои до вечера. А то е гранде. Събиране, представяне на един нов клуб, Exclusive Circle в хотел Шератон с много гости, забавление. Ще има водещ, диджей, танци, музика и благотворителна кауза. Ще бъдат събрани пари за една кауза, която сме избрали. По-късно ще разберете за какво става въпрос, но се надявам да съберем добра стойност. Доста е студено тази сутрин, беше около минус 8, сега е вече малко по-добре, минус 4 градуса. Всичко в колата работи на макс, релтани, седалки, волани, всичко пускаме на топло, че измръзнахме. Добър вечер от мен. Намираме се в хотел Балкан. Тази вечер по повод рождения ми ден, по повод личния бранд, който стартирам и по повод учредяването на новата маса в София Exclusive Circle, маса на сериозните мъже, организираме едно бляскаво събитие, където ще има около 60-70 гости, приятели, наши скъпи хора, които също така ще се забавляват заедно с нас и с мен, разбира се. И се надявам да се получи една страхотна вечер, забавна, но покрай цялото забавление ще има и благотворителна кауза с благотворителен търг и томбола. Така че останете с нас, ще ви пренесем на това събитие с още кадри. Ето тук сме с моето гадже, тая мацка, вече 14 години заедно и гледайте колко е стройна и готина. Хубавица. Най-уникалната жена. Майка, съпруга, страхотна. Благодарен съм, че толкова много години ме търпи и ми помогна да стигна до тук благодарение на нея, защото сам си за никъде. Тази вечер на моя празник и на събитието е Пламен Дойчинов, който е супер успешен бизнесмен и сега ще го поканя да сподели с няколко изречения как е успял и нещо, което той счита за важно. Сега първо супер успешен бизнесмен, то такова нещо няма в бизнеса. Винаги можеш да си по-успешен, винаги можеш да си и по-неуспешен. А иначе как съм успял? С много отдаденост, с много лишения и с много малко гледане на часовника, кога свършва работния ден. Ако искаш да успееш, работния ден не свършва. Абсолютно. Така е. Другото, моят бизнес някак си ме е наложен. Аз съм продължил нашия семейен бизнес, свързан с производство на хранителни добавки и се опитвам да го доразвивам. Общо взето, мисля, че не работи, защото ако работиш това, което обичаш, значи на практика нямаш нужда от окачествяването на деня ти да бъде работа и почивка, защото за теб е удоволствие. Точно като мене. Така че, доколкото разбрах,
поправи ме ако греша. Изберете си поприще, среда, бизнес, работа, която харесвате, която не ви натоварва, за да не се чувствате като заед някъде, ами да се чувствате като разтоварващ и правещ пари и възможности в тая наша велика страна. Абсолютно. Страната ни дава неограничени възможности и освен това, друго важно качество е да внимавате страшно много с управлението на риска. Риска трябва да бъде управляван хирургически и тогава нещата се получават. Да, според мен. Правилен екип и точните хора, а не всичко сам. Абсолютно. Добре, благодаря ти, Памка. Официално искам да ви приветствам. Добре дошли на откриването на Exclusive Circle София. Преди това е живял в град Русе, където е роден и израснал, след което отива във Варна, където се изучава, жени се за Ками. Ками? Аплодисменти за Ками. Така, около 7 години живеят в София, първо ражда се Григор. Около 7 години живеят в София, където стават родители за втори път на втория сватур Орлин. Свободно си време тренира фитнес, бокс. Ако бях учил по бокса, нямаше да се шегувам с Ками. Продължава да се обучава и обича да се забавлява. Харесва футбол, Формула 1, а отскоро се появява редовно в социалните мрежи, не мога да кажа как. Аплодисменти за Мирослав Стоянов. Освен откриването на Exclusive Circle, това бляскаво събитие, е и моя рожден ден на 8 февруари. Аз също така с мен и моят личен оператор и креатор на моят личен бранд, който сега създавам тази вечер също е основаването. Няма как да има рожденик, да го пуснем така да се сетим. Нали така? Ще обаче има нужда от малко помощ. Но, две. Първият подарък искам да поканя Бартан Бартанов и Калина Джамбаска тук при нас. Това са много близки приятели на Мирослав, които ще изпълнят два танца в неговата. Само да кажа набързо. Това са шампиони на Купа България по латиноамерикански танци и близки приятели, както казах, на Мирослав. Така че, накладе се на танци. Първи рожден ден на Exclusive Circle и 37-ми рожден ден мой, така че я ще пиете и задоволяйте. Нека наистина да благодарим на Миро, защото понеже рожденик тази вечер, реши да ви върнем парите и той да плати цялата сметка. Браво, Миро! Отново до мен е Сънката, с която се запознахме преди няма и една година. След това започнахме да работим заедно. Той по моето здравословно състояние, плюс хранене, съответно резултатите бяха, че аз отслабнах около 10-11 кг. Започнах да се храня правилно, елиминирах някои неща от живота си, за което съм много благодарен. Освен това ме вкара в много добра физическа форма с бокс и фитнес. И сега искам да го поканя да сподели нещата, които него го мотивират и това, което той иска да даде на аудиторията, най-важно, което той изповядва като ценност. Приятели, здравейте! Сънката съм е днес 8 февруари, един уникален ден за мен, защото моят приятел Миро
ме покани на едно тройно събитие и това е страшно много ма кефи. Първо, той стана на 37 години, честит рожден ден, пожелавам да изкараш 5 по 37. Второто важно нещо е, аз много му се кефе и той днеска обяви, че вече има свой собствен личен бранд. Поема много по-отговорно към нещата, с които се занимава. Знаете, той е в сферата на сериозния бизнес с недвижимите имоти в фирмата Нов Дом 1. И третото е една уникален кръг, който съм канен, може би на годишнината му. Exclusive Circles. Едно място, където няма бизнес, няма кой какво да продава на някой друг, а има една лоялност от приятели. Мъжете си изкарат ценно и качествено време да се забавляват най-вече. Защо работя с Миро и защо станахме толкова близки приятели? Защото Миро е много дисциплиниран, по-точно много самодисциплиниран, уважителен, лоялен и човек, който знае какво лявата му и дясната ръка правят. Той се развива по перфектен начин в професионалния и личния си живот. Има страхотно семейство, красива съпруга, страхотни деца. И за мен той е пример как един българин, чрез разумни действия, чрез това, което казва и действията, когато са в синхрон, той успява, без някой от неговите години да е в политиката или да има някакъв друг политически гръб или някой от неговите хора да е доста богат. Това е моят пример именно за добрата симбиоза между професионалния и личния живот. Моята мисия е да намирам такива клиенти като Миро, с които след време да ставам приятели и както аз се уча от тях, така и те се учат от мен и това изгражда нещо много интересно в България, именно стабилно българско общество. Много ви благодаря, че съм част от приятелите на Миро и пожелавам на всеки един да се докосне до него и ще разберете това, което аз съм усетил за тази една година. Жив и здрав, брат! Благодаря ти много. Първо да разкажа, че аз съм фен на футбола и фен на Милан. Роден съм в червено-черно-дяло. Гледам почти всеки матч, който успея. Фанелката е на Малдини, династия Малдини, играят дядо, син, внук. Това, което е специално около нея, е, че тя също е закупена на друг търг, в който аз участвах, като търга беше благотворителен. Сега призовавам всички от вас, които искат да се включат в търга, да го направят. Скъпа е за мене, веднъж е обличана и това е просто, както казах, може да не бях на стадиона, в фирмения магазин фанелките се почват от 120 евро, така че да сложим начална цена на 200 лева. Аз обявявам стъпка 200 лева. Начална цена 200 лева. Окей? Добре? Не ще остане с мен. Добре? Има ли някой, който ще даде 400 лева? Имаме 400 лева. Аз съм голям фен на футбола. Общо взето последните 20 години съм гледал футбол точно 0 пъти. Знам Миро колко голям фен е на футбола и затова всички членове на Exclusive Circles решихме да откупим фланелката и да върнем обратно при него, като подарък за рождения ден. Честит рожден ден! И така, моята специална вечер е към своя край. Партито за рождения ми ден продължава. Exclusive Circle направи уникално събитие, заедно с редица сериозни гости, около 60-70 човека, както видяхте. Бяха събрани от томбола и търг близо 4000 лева. Още толкова, може би, бяха събрани от дарения след това в кампанията Капачки за бъдеще. Ако искаш да навлезеш по-дълбоко в живота на обикновен човек, който успява, да видиш какво всъщност прави той всеки ден, как успявам да съчетавам семейство, работа, бизнес, сделки, свободно време, тренировки и куп подобни неща, аз ще ти го покажа. Абонирай се за канала, предстои да дам още много стойност, от което който заслужава и иска да си вземе, е добре дошъл. И не забравяй да харесаш това видео. Последвай ме!